Здравейте, приятели, казвам се Антони Найденов. За жалост нямам стик, малко по-късно ще взема стик, като слушай медията и радът. Сега това, което искам да ви кажа, станал съм свидетел на нещо, което е доста детинско, обаче пък съм свидетел от телевизора като зрител. По мнение в бранша в България, цитирам, не помня бизнесмени, просто оплакали, защо строго организирани на мнение, така. То аз управлявам чрез компютър, смарт телефон, специалната ми организация, няма друг човек, то е смешно. Относно технологията, ако съм хванал всичките, които имат мнение срещу мен, е така. Това е... аз един лев не мога да взема от такъв човек. Обаче, ако ми прече относно развитието ми, бих казал, че си пълен изрод, множествено число, от мъжки и женски пол на територията на България. Така. Това е по този начин. И продължавам напред. Но това са масови случаи, не се пресняйте. Аз съм от другия пожарникарски кран, където по-добре оправям ситуацията, защото цитирам медии, български медии, дори и чуждестранни медии, по изкуствен начин. После ще коментирам нещо от миналото, тъй като аз съм в интернет канала, следям новините, справям колегите и допълвам разликата. Знаете с какво съм свързан, за нещо нормално. Да се изместя само така. Първа тема, аз съм обещал едно нещо, Томсън. Така, обещах нещо, че от автогарата, ЖП гарата, част автогара в София, чудовището по принцип, дори таксита, рентакар, фамилия, транспорт, по случая пътна безопасност, въпреки че, знаете, всеки минава някакви аплитуди на личен минимален проблем, толкова смешен, че като ви го разкажа, се старая да се храня здравословно, плюс някакви хапове, временно, ниско. Мога да ви кажа, че преди година е нещо, това, което съм го казал, чак сега се оправих с храна. През това време беше както останете наравно, да ви го кажа по този начин, да ви се похваля. Не съм лежал в болница. Просто възстановявах мозъка, наречено хранителен имунитет. Хранителен имунитет означава да възстановиш нормата, но за жалост ще ви кажа и защо е станало така. Масови случаи, нещо, което аз постоянно звъня на 112. Масови случаи, като свидетели, аз нарочно го казвам 250 000 до 1 милион софиянци, като предните 5 години, това не е политическо, да го знаете, не е цел злорадстване спрямо бизнеса, никакво напрежение, напротив, нещо, което много хора са се изразявали по начин, който в бейте да разберат, че не е нормално и нещо, което трябва да продължите, даже станах свидетел. Бе деца, това не ме касае, защото още не съм станал родител. Родител съм, но домашни любимци, по този начин пак е нещо. Също така да ви кажа, и това е третата тема за децата, четвърта тема е за пътна безопасност, относно етика и право, за възпитание право на нахалство и наглост. Не се преснявате, в Нью-Йорк, нью-йоркчанската рулетка е дразни, това, което ви казвам. Знам, ще ви кажа пета тема от пете фамилии като българин. Какво вътразне, да имате един познат или непознат, кой да вътразне, да сте на работа, да не сте на работа, да сте го знаели някога, да им обръщате внимание, пък да им засегне личния доход. По принцип, да ви е по-лесно. Пет въпроса и така. Пет теми, пет области на територията на България, но ще засегна и Европейския съюз, като строго съм анализирал и съм видял информация отпреди и ще коментирам нещо, дето доста по странен начин го определяха, което на мен ми стана смешно. Но засягам нещо, което е на територията на България, свързано с българ, както и частично допустима норма за човека, нещо нормално. Така се изразявам и така.